Фактична. Чрез художествената интерпретация на един сложен и обрасъл с различни легенди драматургичен сюжет от историята на Първото българско царство, а именно връщането на езическите обичаи от княз Владимир Расатев в новопокръстената държава, отстраняването му от глас от баща му цар Борис и наказването му чрез осветяване, Николай Райнов влиза в диалог с историографските и богословски концепции за българското средновековие и предлага своя мистико-философска интерпретация на българското средновековие и така очертаме исторически сюжет. Спорната и енигматична личност на първородния син на Борис, Владимир Расате, и небезпроблемната му вътрешна политика се превръщат в сюжет на единствената драматургична творба на писателя. Пиесата излиза под жанровото наименование «Сказание» в три действия с пролог. В седмично литературното художествено списание «Листопад» през 1922 година, книжка 6. И авторът получава за това поощрителна награда от Министерство на просвещението 10 000 лева, за, цитирам, сравнително най-сносно историческо драматическо произведение. Разбираме от бележка във вестник Развигор от 23-та година. На същия конкурс се явяват много автори-драматурзи, печели и една друга историческа пиеса «Омуртаг хан» на Константин Мутафов. От тук насетне историческото като обозначение с оглед най-вече тематиката, а не жанровата идентичност на текста, ще съпътва квалификациите и интерпретациите на пиесата в една или друга степен от 20-те години до днес. А четенето й неизбежно ще попада в контекста на цяла група творби. Свети Иван Рилски на Антон Страшимиров, Омуртаг хан на Константин Мутафов, Томирис на Людмил Стоянов, драматическото видение в стихове на Боян Дановски и Йоан Владимир, Последния езичник на Яна Язова, Златната чаша на Иван Грозев. Всички тези текстове, драматургически текстове, интерпретират в съвсем произволен план исторически личности, факти и събития от средновековна България. Първото българско царство е обект на художествена реконструкция именно в периода, особено силна художествена реконструкция и интерес, в периода на войните и след Първата световна война, защото историографските материали, официалната и църковна историография са особено скъдни и авторите се чувстват свободни от строгата историческа рамка. Първите три столетия след създаването на Спарухова България са особено трудни за конструиране на единен етнос, вливането на прабългарските и славянски племена, религия, прехода от езическо към християнство и държавност. И привличат съвременните творци именно с тази сложна проблематика. Кръстопътна и като геополитика, и като духовно състояние, средновековна България, първата независима държава на Балканите, изпробва различни формули за политическо и духовно оцеляване и съхраняване, които по-късните времена, особено 19 и 20 век, подлагат на различна преоценка. И българската модерна драма се включва активно в този дебат, като отключва серия от въпроси, свързани и с проблема за нейната жанрова идентичност. Доколко създаването на историческа тематика пиеси принадлежи към типа историческа драма и надскачат типологията в жанра и не надскачат ли типологията в жанра, не се очертава ново поле на зараждащи се авангардни течения в модерната драма от този период. Вторият въпрос сам по себе си е много интересен за изследване, защото интуициите за модерното сякаш по-лесно пробиват драматургическата образност на историческите сюжети и персонажи, в които се съсредоточава модерното разбиране за конфликта не като обективна, а като силно субективизирана величина. Историята се превръща в материал за проиграване самоидентификацията на проблематизирания модерен субект. В този литературно-исторически и художествен контекст попада и пиесата на Николай Райнов. Ще разгледаме няколко въпроса от нея. Как българският драматург обработва историческите факти? Защо подменя реално историческото с мистично, легендарното, приказното, фантазното, дори сюрреалното, кое задвижва художествената рефлексия и провокира мистифицирането на историческия наратив? Образът на владетеля между историята и фикцията. Позоваването на исторически фигури и реалии най-често е търсен ефект с цел отключване на асоциациите в исторически план и активиране на колективната памет. По този начин историческото се превръща в обект на мистификация и мистично конструиране, особено благодатно естетическо поле за модерниста Райнов, известен със своя вкус към синкретизма като художествен подход в изкуството. Писателят открило заявява манипулацията с историческото чрез името и жанровата номинация на текста. Имало едно време, многоточие, сказание.
и директно препраща към дискурса на вълшебната приказка и легендарен наратив. Така той продължава добре познатия от Петко Тодоров естетически синтез на различни планове в конструиране на драматургичния модел – реални фантазми, като събира герои от различни културни епохи, литературно обработени и стилизирани. Работи открито с вторичен литературен субстрат, добре разпознаваем и, например, литературния интертекст на Петко Тодоровите драми, любим негов драматург и автор, и създава семантично многозначни и провокативни образи. Още списъка на действащите лица, реалното и приказното ще пуснат своите филизи в текста. На първи план се открояват герои с реален исторически прототип, като цар Владимир Расате, презвитер Климент с исторически прототип, най-вероятно свети Климент Охридски, и монахът Дукс, цар Борис Михаил. Последните двама – носители на християнско-теологическия светоглед – Буини. Другата група, която прави силно впечатление, са персонажи на границата – мистико-фантастични и екзотични образи, като фолклорно-сецесионната самодива Светла, окултният жрец Токту, демистифициран като заклинател, и един много интересен образ – джелатина Копт Мануто, чийто образ е много енигматичен, особено с това определение копт. Коптите отвеждат към най-голямата, както знаете, етно-религиозна общност с древни корени. Смята се, че са преки потомци на древните египтяни, понеже са корено доислямско, т.е. не арабско население на Египет. Цитат от интернет съм взела точно това определение от Википедия, които задават тези образи, особено последните два, задават живописно екзотичната и орнаментална линия не само чрез описанието на външния вид, но и чрез действията им, които имат особено заклинателен и тайнствен характер, попадат в стилистиката на източното изкуство и най-вече приказките. Към тази група герои принадлежи една особено интересна фигура, библейско-мистична, на черноризеца с покривалото. Почти приказен персонаж, алтер-его на автора, вездесъщ режисьор на драматическите колизии и конфликти, универсален културен архетип на сатаната, носител на злото, отрицанието и смъртта. Изпълненото с християнски окултни учения българско средновековие се оказва особено примамлива територия за мистичните постройки и образност, предпочитана от модерните драматурзи през 20-те и 30-те години. Целта е именно чрез мистични мостове да се осъществи контакта между двата свята, видимия и невидимия, реалния и фантастичния, на живите и мъртвите, с духовната инстанция на Бога. Николай Райнов като теософ е най-изобретателен в разработката на окултното. Неговата самодива Светла, изплувала от света на вълшебно-приказното в пиесата, символизира анимата на Владимир и функционира не само като свръхестествен образ за връзка на човека с невидимото, но и като част от езическата същност на Владимир. Особено олицетворение и символ на удоволствията и пагубните влечения на телесното и на плата. Интересна е и нейната декоративна обработка. Както в описанията на дрехите й, присъства синьо-зелен-белия цвят, доминираш изцяло декоративните платна на Николай Райнов. Някой от тях, разбира се. Още по-мистичен и многозначен, както обърга внимание, е зловещия образ на черноризеца с покривалото. Библейски символ на злото, готов да пожертва всичко и всички в името на всевечната борба между доброто и злото. Тези образи са разгорени на границата между символа и алегорията. Този образ е и реален, и театрален, и метафизичен. В пиесата са дадени, някои от персонажите споменават, че той е някогашен шут на царя. През цялото време звучи в пиесата неговия мефистофелски смях. Обрисуван е като изключително юродив и демоничен образ, много близък до приказните герои от Княз и Чума. Ромео Бобилиев в своя анализ на историческата пиеса го определя като готически персонаж. В пиесата се дава информация, че изгубил разсъдъка си, след като става свидетел на зловещо насилие. Монах и нок, черноризец, мрачен пророк, обхванат от бесове, подбудител към греха и насилието, черен маг, плътен и безплътен. Преодолява всякакви препятствия, притежава свръхестествена сила, явява се реална и фантастична фигура едновременно, символ на тъмното начало и греха във всеки един от персонажите на пиесата. В сюжета на драмата той функционира и като режисьор, който задвижва конфликтите и интригата, и в естетически план осложнява структурата на текста и разиграва пиеса в пиесата, театър в театъра.
Драматургът се опитва да види през персонажа мистичната намеса на злото в земното съществуване на човека, което се храни с човешки пороци и страсти, прекосява векове и култури, винаги вездесъщ, могъщ, изобретателен и различен, свръхестествен, един сякаш постмодернистичен персонаж, появил се неочаквано в българската драма през 20-те години на 20 век. Това обединяване на реално историческото и мистико-фантазмото е част от синкретичния почерк в модерната драма. Според изследователката на френския театрален символизъм, професор Дина Манчева, за разлика от френските символисти, които въвеждат тайнственото и мистичното, но не го показват конкретно, за да запазят неговия мистериозен характер, българските творци, включително Николай Райнов, визуализират свръхреалното. Показват неговото присъствие на сцената конкретно и с това безусловно го подриват и дори травестират. Всъщност стремежът към демистифициране на тайнствено-мистичните и спиритуалистични действия в пиесата на Райнов отива до край, до пародия на заклинанията и тайнствата, извършени от езическия жрец Туптум в първо действие на пиесата. Или в пълните със самоирония и сарказъм, самопризнание и тъмни пророчества, израз на свръхестествена мощ и на демонство безсилие на чернолицата с покривалото. Като истински модернист, дори авангардист, Николай Райнов подрива в пиесата си мистичното и легендарното в неговите сакрални форми и прояви, като ги декорира и превръща в орнаменти. Например, още първо действие, както казах, неговите тайнствените предсказания и заклинания на езическия жрец Токту протичат чрез живописния декор на капището, където се извършва алхимично тайнство, спиритически сеанс за извикване на духове. Жрецът, езическия жрец, хвърля смола в жертвеника, в резултат на което храмът се озарява от червен пламък и князът Владимир вижда отразена в щита своята любима светла самодива. Самият свещенодействащ се оказва вън от свещенодействието, защото чудото не се случва в неговите очи и той не вижда нищо. Духът на самодивата е видим единствено за Владимир, надарен с дара да вижда в отвъдното. Манипулативната природа на мага е разобличена по-късно и от царя и драматическото повествование превръща магическите одежди на сакралното в орнамент и приказен декор, особено при прочутата семантична смяна на деня с нощта. Цитирам. В капището блесват зарите на утрото. Всичко се преобразява. По стените заиграват цветни украшения, изглеждали до тогава като камъни. Очите на кумира блесват със зелена светлина, а на гърдите му се появява огърлица сред бели бисери. Край на цитата. Функционирането на декоративно-орнаменталното е разгърнато на различни равнища структурирането на модернистичния текст и може и да бъде обект на отделно наблюдение. В този план особен интерес предизвикват редица картини от трите действия на пиесата. Особено последната картина от трето действие, в което настъпва развръзката в експресионистично-диаболистична символика, свързана с ослепяването на княз Владимир. Той е ослепен по особено жесток начин, а не е показан, разказът се предава индиректно, с кръста на чернолицата с покривалото. С предаването на неговата душевна болка, екстаз и дълбочина на страданието и отпущението, с приказно мистичните картини на прехода от земното към отвъдното битие на княза, с разделянето на душата от тялото, решена изцяло символистично живописния ключ на приказника Райнов. Така декоративната стилистика се превръща в запазена марка в художественото моделиране на сюжетите и образите и в единствената пиеса на драматурга. Така обособената група от герои ще се спре по-специално на персонажите с реално исторически прототип в пиесата. С оглед художественото обработка на историческото и създаването на сложен и модернистичен драматургически персонаж, съсредоточени на познатите от прозата идейно-естетически търсения на писателя. Особено силен е интересът към тайнственото прераждане на душата и новата идентичност на аз. Не особено задълбочено и центрирано показани чрез образа на княз Владимир. Стремежът към неразрешимо познание и философския камък, към добиване и достигане на философския камък, към метафизичния пробив и добитието. Затова фолклорната езическа образност, християнската доктрина и богомилската ерес се оказват в центъра на драматическото фабулиране. Кой е Владимир, основният протагонист в пиесата на Райнов? Историческите сведения за този първи син на Борис са особено противоречиви. Владимир Расате, образът му се разбоява между представата за слабия владетел, податлив на пороци, пиянство, лов, безпътство.
който със своята вътрешна политика способства за връщане на езическите обреди в страната и в резултат на това е наказан от своя баща Борис с ослепяване, отстранен от престола, на който се възкачва брат му Симеон. Другата представа за княза, която се застъпва, особено активно в последните дискусии и исторически спорове, рисува един съвсем друг образ. Това е на прозорливия владетел, който води антивизантийска външна политика чрез съюз с немския крал Арнулф, покровителствам от римския папа Формоза, с което застрашава геополитическите отношения на Балканите и особено Византия, с Византия. Предположенията са, че византийската дипломация подкрепя заговор срещу Владимир Расата и способства закачването на престола на византийския възпитаник Симеон. В този смисъл, в фикционалния персонаж на Николай Райнов, авторът се придържа към втората версия на историческия образ, че с постоянното напомнено Владимир на баща му за византийското коварство, за унижение и беди, за неспазени обещания и стъргувана вяра, с изявените му открито антивизантийски настроения в пиесата. Няма категорични исторически сведения за това, че вътрешната политика на Владимир се свърза с гонение на християните. В малкото запазени документи се споменава, цитирам, че предпочел да следва политиката на Юлиан Отстъпника, отколкото на преблажения Петър. В други исторически сведения се говори за толерантния княз Владимир, който е дал религиозна свобода на всеки поданик, сам да избере на коя вяра да служи. Който се е върнал към езичеството, съдил е не по християнския закон, а по обичайното езическо право, за да неутрализира огромното недоволство в държавата след насилственото отстраняване на много боилски родове от властта. Но вместо да успокои напрежението, тази му вътрешна политика създава нови напрежения между аристокрацията и свалените от власт прабългарски и славянски родове, което довело до възникването на заговор срещу него и свалянето му от власт. Митологичният модел, широко възпроизвеждан и познат, олицетворяван от фигурите на кръстителя и отстъпника Борис и Владимир, създаден по аналогия на събитията, произтекли в Византийската империя по времето на управлението на император Константин, Константин и Юлиан отстъпник, предопределят в голяма степен тезите на официалната историография. В пиесата този модел обраства с драматизма на архетипната опозиция баща-син, която носи много богат, но за съжаление неразработен, особено драматургичен потенциал. И тлее и измъчва духа на свободолюбивия княз Владимир в опитите му да води самостоятелна вътрешна политика в разрез с бащината благословия. Така че с драматургичния персонаж на княз Владимир, Райнов всъщност се противопоставя на наложената теза за вероотстъпника Владимир Расате. И още през 20-те години на миналия век реабилитира образа на Владимир именно в посоката на толерантния владетел, изпреварил в религиозните си търсени духовни тързания много своето историческо време. Интересна статията в това отношение на историка, предполагам, Ивелин Иванов, който има специален материал кръстителят и отшелникът, княз Борис I и Владимир Расате между мита и реалността. В пиесата героят се явява езичник, приел християнството и върнал езичеството, толерантен и демократичен владетел, раздвоен между самодивската поляна и двореца, между авторитета на бащата и неговата централизирана вътрешна политика, скрепена с приемането на монотеистичната религия на християнството и своите утопични идеи за свобода на вероисповеданията. Разочарован от егоистичните и властолюбиви стремежи на българската аристокрация и болярите в средновековна България, разборен в своя плътски и духовен стремеж към мистичната езичница и самодива светла. Както се вижда, в своята пиеса Николай Райнов запазва федър план контурите на историческия сюжет, но конструира в образа на Владимир модерен драматургичен герой. Критиците го определят като продължение на образа на Йошуа-бар Йосеф от скандалния роман Между пустинята и живота, на търсача на истината, в чиято философия се сплитат елементи на иконоборство, богомилство и гностизъм. Детайлно разработване на нито една от тези космогонични системи няма да открием в драмата, защото акцентът в образа на персонажа е към духовното израстване, към разграничаването му от съществуващите религиозни доктрини, в изповед на теософски идеи за духовното постигане на Бога фаза, верно на самия писател.
В образа на княз Владимир авторът развива част от мистичните си идеи за познанието, за дематериализиране на пътя, за проявяване на видимия и свят и за проникване в невидимото и тайнственото. Цитирам, в тайна се тачи Бог и никой не говори за своята молитва по стъгди и друмове. Защо са стъгди капища, олтари, един е Бог и няма образ. Но постигането на Бога става не с мистични процедури, заклинания и спиритуалистически сеанси на жреците на капището, а с духовно прозрение и интелектуално усилие. Много нелогични преходи има в поведението на княза, боготърсач и иконоборец, образ конструиран изцяло под влияние на на богомилската космогония за извънността на видимия свят и истинността на невидимия. На първи план. На духовния, който търси единия Бог в сърцето на човека, а не в иконите или в изображенията на идолите. Неговият алтруизъм и демократичност са абсолютно пагубни за държавата. Владимир се опитва да прокара своя нова вътрешна политика, да даде свобода на всеки, за да се определи на кой Бог да служи, за да няма връжди и кръвопролития в името на този Бог. Но в тази кауза се оказва пълен наивник, защото духовните каузи болярите в пиесата крият свои дребнави сметки и егоистични стремежи, крият нагона към властта. Болярина Петър се опитва да го отрезви и да го върне в реалността. Цитирам, болярите се не борят за вяра, а за власт, което е ядката на политическия конфликт. Надалече гледа с царю, за това не виждаш най-близкото. Владимир се превръща в носител на правдата свише, на божествена правда, която няма свое място сред земните хора. Стремежът към власт и трените и противоречията в двореца още по-силно изострят чувството му за справедливост и обновление и желанието му за обновление в съзнанието на стария човек. От сума време мисля, що да се направи, за да се сияе мир на тази страна, да се не мразят хората, да се не сваждат болярите, да не правят заговори. Започнах с този цитат. Но не е ли пълна наивност да се обедини езичество и християнство? Доколко автора е вярвал в тази теза? Външният конфликт в пиесата, движен от властолюбивите стремежи на езически настроените воили на чело с Грот и приелите християнство боляри, предвождани от баща му и на дуксма Борис Михаил, всъщност само засилват вътрешната потребност на Владимир да реформира съществуващия свят. С една утопична сила, с една идея да разграничи вярата и религията от държавността. Нито любимата Светла, нито болярнат Петър, нито духовникът Презвитер Климен могат да въздействат и отрезвят княза реформатор по пътя на саможертвеното му познание. Аз не държа ни с езичници, ни с християни, не служа ни на икона, ни на истокан. Искам от този разкъсан народ да създам един човек, волен, чист, нелицемерен. Така че противоречието, дълбоко драматическо, в което изпада персонажа, е видим още в първо действие. Това противоречие остава нерешимо до края на пиесата, защото свободата в избора на вероисповедание може да бъде оценена от духовно израснали и мъдри поданици. Човекът, който познава невидимото, не може да разбере видимото. Отстранен от престола като вероотстъпник, той пленува за мир изговор на земята, който търси третия път за правото на всеки да тачи Бога в сърцето си, а не да се клани на кумир и икона. Както споменах, неговия образ наподобава решението на римски император от 4 век Юлиан, наречен апостат отстъпник, който връща езичеството в Римската империя. Николай Райнов продължава търсенията на Ибсен и Мережковски, които интерпретират историческата личност на Юлиан отстъпник, като българския му аналог е цар Владимир, като носител на идеята за третото царство. Небесно царство тук, на земи, царство на мир и сговор е и утопията на Владимир за един свят, освободен от религиозни и политически противоречия. Новото в трактовката на драматурга е в осложняването на архетипа на бащата, на княз Борис Михаил, с драмата на страдащия човек и държавник, осъзнаващ извършеното престъпление. Детронирането на сина и проклятието над него в името на общността и жестоко страдащ баща като осиротял модерен герой. Драмата на бащите убийци е екзистенциална драма на модерния човек и на архетипния баща, усъмнил се в последствие смисъла на пренесената жертва. Финалът на пиесата е възкачването на следващия син на престола, на Симеон, носител на ценностите на бащата, респективно на ценностите на общността. Би завършила своите наблюдения върху сплитането на историческо и утопично, на реалното и мистичното във фикционалния образ на Владимир, които са част от опита на писателя да изгради един универсален герой, надхвърлил бремето на материалния свят
и потърсил светът на духовното, светът на Бога, на онази надредна сила, която поражда и крепи света. Благодаря на Мариета Иванова Гергинова. Чухме един много задълбочен и интересен доклад за драматическото изказание на Николай Райнов, имало едно време. И минаваме към колегата, към доклада на колегата Николай Кирилов от Института за литература за сплитането на сказания и за Бога без име в драмата «Имало едно време» на Николай Райнов. Този текст фактически има две издания през 20-те години. Едното е това, което е Мариета Гединова използва, което е Христопад. Аз съм използвал изданието на Христо Геданов от 23-та година. Има една рецензия на Боян Пенев във вестник «Култура» 2004-та година, която е от 22-та година. И в нея има цитати, които се разминават спрямо изданието 23-та. Тоест имам усещането, че ние ще говорим за в някаква степен различни, но близки текст. В рецензията на вътрешната рецензия на Боян Пенев не ми е ясно за къде е писана. Просто така пише вестник «Култура», вътрешна рецензия на Боян Пенев, датирана на 23 май 1922. Така че, но вътре в Боян Пенев е цитирал от текста неща, които ги няма в изданието на 23-та. Така че тук има някаква мистификация. Така че ще пропусна тези текстовите моменти. Сега това, което тук професор от философски факултет много така не случайно или може би случайно, както и доцент Гергинова, се появи архетипално, архетип. По принцип аз поне не видях нито в програмата, нито вчера чух някакъв психоаналитичен поглед. Аз не държа, че това е много малки психоаналитични забежки имам в текста си, но на Балканския полуостров има един друг интелектуалец, който по някакъв начин аз го усещам като много близък по дух на Николай Райнов, да кажем, или Райнов, можем да дублети, да ги първите имена дублети, име дублети го приемем, който е Мирча Елиаве. В някаква степен това са личности, според мен, които се движат в една посока. Не само поради интереса към йога на Елиаве и на Николай Райнов, макар че те са първо различни видове йога и така нататък, малки разминавания в годините. Близостта между Елиаве и Юнг също по никакъв начин не е случайна. Значи тук аз лично би го разположил по принцип като автор под тази схема. По принцип, ако трябва да използваме някаква теоретична рамка, това е Юнг Елиаве като цяло. Много близко ми се виждат нещата. Така, пропускам, значи, тези текстовите неща. Много възприемам текста като много показателен за Николай Райнов. Най-малкото поради това, че е единственият театрален текст. Театърът все пак е много различно изкуство и от живописта, и от литературата. Борави се с различни средства, много сложно изкуство е в някаква степен. Поради факта, че е колективно изкуство, то предполага момента, в който автора създава тази творба, той би трябвало да си представя, че това нещо, този текст ще бъде казан от някой друг. Което за мен е изключително важно и този флирт, така образно казвам, да го кажем, нали, с театралното изкуство, точно затова смятам, че изключително ключов за светогледа на Райнов, защото имам чувство, че събира абсолютно всички тези спорове тук и нещата, които се изговориха, колкото и да са му различни текстовете, в един момент всъщност видях, че в този текст, даже аз не съм ги написал тези неща, но се усети, че този текст на Райнов ги синтезира, айде така да го кажем.
Разбира се, текстът, това, че е драматургия, не може да го разглеждаме извън цялото му творчество. Както известно, има две исторически книги, квази-исторически, «Видение из древна България», книга на царете, 2018 година, т.е. той влиза в тази група от квази-псевдо, или както го наречем, исторически книги, които неизбежно са по продължение на богомилски легенди. Просто това е една много ярка, така ясна линия в мисленето му. Просто касаят средновековна България. И в «Имало едно време», както и в историческата проза на Рено, ето дублетите, древните събития се интерпретират съвсем свободно, но не като фактология за миналото, чието познание е от полза роду, т.е. не в някакъв пресилено патриотичен план, а митосинтетично, символно и езотерично. Историята у Райнов е повод за мит, символ и тайна. За този тип литература не е само, че разказващият разказа, говорим за прозата, разбира се, драматургията е малко по-сложно, не е длъжен да му вярва, както е у Херодот, но се размива и в един, можем да го наречем, митически аз, който се отличава значително от стандартните превъплъщения на лироепическия и който предлага една обемна смесица от разклоняващи се гледни точки, чието основи са в широк спектър от концепции с различен произход, източни, западни даже, от различни епохи, от митично, легендарно или приказно равнище. В случая с театралния текст на Райнов, най-показателно е, може би както и доцент Гергинов отбеляза, заглавието, където приказната изненадващо се появява, т.е. спрямо останалия текст, имало едно време приказна синтагма, ярка приказна синтагма, която е прикрепена към исторически сюжет. Два абсолютно несходни разказвателни кода неочаквано се сливат. Нали? Когато се говори за историческа драма, никой не би подлъгал себе си, че това е приказка. Този митически аз прилича по-скоро на луковица, ако се възползваме от един израз на Херман Хесе, касаещ будийската представа за личността. Той е обрамчен, непоследователен и динамичен, защото може да прибягва към абсолютно всякакви архаични мисловни и наративни пластове, все пак оставяйки прикрепен към едно цялостно послание. Този аз сътворява едно хиперкултурно сплитане на сказания. Това е много райновска метафора, сплитането, което е свързано абсолютно с пластичните изкуства и сказанието, което е абсолютно вербално изкуство, от царица Ехинора израза. Този аз сътворява едно хиперкултурно сплитане на сказания и за изразяването си не се нуждае от някаква външна културна или национална хомогенност. Произведенията на Райнов с исторически сюжет сякаш се извършва един обърнат процес. Ако приемам, че историята в един момент е поникнала и с митологичното мислене, тук митът обратно прониква в историята. Погледът назад във времето е мистифициращ и магизиращ, а не познавателен или анализиращ. Ако, например, вазовите исторически драми се стремят наред с романтическата трагедийност, към епическа обхватност и психологическа убедителност, историческият поглед на Райнов не претендира за достоверност, представя миналото като заредено със тайнственост и поетична алогия. В този смисъл, затова и периодът на властването на царете Борис, Симеон и Петър, въобще в творчеството му, като засрещащ различни цивилизационни гледища, се оказва подходяща за тази поетика. Тъкмо затова художествено любопитно се оказва и фигурата на Владимир Расате, наречен, само в един текст фактически, средновековен, но цар Владимир, сякаш концентриращо основните идейни сблъсъци на епохата. В «Имало едно време» цар Владимир е своего рода вариант на обикнатия от Райнов образ на Боян Мага, стоящ на границата между историческото и преданието, замъглен, противоречив, проблематизиращ светогледите. Всъщност, обратно на очакванията за умозрителност, творбата се умява да се впише някак в драматическата техника. Абстрактизираното символистично се помества основно в първо действие, а останалите две действия като че ли се реализират според стандартите за театрална динамика. Всъщност, основно място в творбата заема интригата, нещо, което не е съвсем типично за символистичната драма, например във вариантите на Страшимиров, Людмил Стоянов, Иван Грозев или Боян Дановски. Може да се каже, че сказанието на Райнов успява да балансира между поетичната отвлеченост на символизма
и едно една романтико-реалистична наративна структура, целяща основно да придържа всъщност вниманието на възприемателя, а не да изразява тайнствени истини. Прологът също влиза в чисто наративна функция, той трябва да зададе драматическия казус в кавички и има предимно техническа функция за действието, да разясни обстоятелствата около заговора срещу управлението на Владимир и сложния политико-религиозен възел, в който от една страна стои езическото болярство, от друга езическото славянство, а от трета наследеното от Борис I християнство и отношенията с Византия. Вследствие на този заговор се състояват последвалите събития. Така творбата запазва известна, макар и собствена рационалност, макар която поддържа и структурната рамка за ирационалните внушения. Несъмнено характерно е разбирането за ролите на монаха Дукс, цар Борис Михаил, на Владимир и на Симеон в покръстването и последвалите събития след оттеглянето на Борис. Той е твърде различно, както спрямо познатата историческа фактология. Единствената цялостна средновековна история на България по времето на написването на творбата е тази на Васил Златарски. Така и спрямо последния езичник на Яна Язова, която е около 15 години по-късно. Не може да направи впечатление тенденцията в текста на Ренов, сякаш да се уневинят както жестоките действия на Борис I при налагането на християнството и свалянето на Владимир от престола, така и самото отстъпление на Владимир от зададената от баща му религиозно-политическа насока на държавата. Стремежа да се запази ореола на Борис, творбата прибягва към фикционалния образ на чернолицата с покривалото, някакъв шеншут, смешник, както го нарича творбата, на царя фигура, зададена изцяло в мрачна мистико-символистична тоналност. В линията на действието това е необходимият интригант, така да го кажем. Той спекулира с информацията при избиването на болярски, спекулирал е с информацията при избиването на болярските родове и спекулира при влиянието на Владимир и ослепяването му, с което всъщност се оказва основният двигател на злото в творбата. В един по-широк смислов план, обаче чернолицата е двойник на цар Михаил Дукс. Текстът нарича царя единствено с християнското и с монашеското му име. Някакво точно тъмно алтер его, което се задава от това, че освен това, че чернолицата всъщност е наречен Борис. От друга страна, Владимир не е изобразен едно-планово като непокорния езичник, враг на новата вяра, е в ролята на духовен мисионер от по-високо естество, като същностният драматизъм е в отношенията баща-син, като помежду им е поставена въпросната фигура сянка на чернолицата, неясна, парадоксална и страховита. При един психоаналитичен поглед тези отношения са развити не по модела на Едиповия комплекс, а в посока на това, което Георги Гачев нарича много така сполучливо според мен Рустамов комплекс по името на героя от Шах Намена Фирдоуси, при която конфигурация се осъществява доминантната и унищожителна роля на бащата спрямо сина, а не обратното, и който Гачев намира по принцип свойствен за източните култури. Не е за пренебрегване самия факт на ослепяването, който въпреки че присъства в изначалната историческа канава е архетипален, за което свидетелства както само ослепяването на Едип в мита или да кажем например историята за крал Лир. Като цяло, очите и зрението са водещи в смисловата мрежа на творбата. Те са акцент, например, при описанието на чернолицата. На погледа му са придадени кървава и плъмтяща характеристики, а очите на кумира в капището от първо действие блестят с зелена светлина. Но по отношение на зрението и сетивността, по-основното, според мен, е другаде. Времето на краткото властване на Владимир е вече извън епохата на споровете около иконоборческата ерес или икономахия, за чието, така да се каже, официален край поне. Историците приемат 843 година, когато се въвежда честването на неделя на православието, първата неделя на Великия пост. Но в творбата на Райнов разбирането за иконите от съществено значение. В изповяданата от Владимир управленческа стратегия иконите и езическите кумири са едно и също и държавата не би следвало да има отношение към тях, тъй като Бог във всеки случай е един. Цитирам, тези цитати минаха, но сега в друг контекст. Владимир, искам от този разкъсан народ да създам един човек волен, чист, нелицемерен, стига тая лъжа, стига това мъртвило,
нека види това племе жив Бог, не икона и кумир. Моят акцент пада тук. Владимир, ще, отново друг цитат. Ще видят те, че, на мене Бог стои, за мен, че за мене Бог стои над всички образи и ще разберат. В тайна се тачи Бог и никой не говори за, за своята молитва по стъгди и друмова. Защо са църкви, капищи и алтари? Един е Бог и няма образ той, защо са тия образи от камък, багри и желязо? Владимир застъпва нещо, което днес бихме нарекли религиозна толерантност, сигурно като опит за справяне с разцеплението на нацията. За монаха Дукс обаче това е пагубно за целостта на България, той тръгва срещу сина си и в крайна сметка Владимир е свален от трона и ослепен. Това е обаче драматически език на творбата, това е театралния наратив, за да се внуши основния, без значение как ще го наречем, богословски или теософски въпрос, а именно може ли да се изрази в и чрез материалното Бога. Този въпрос касае всъщност проблема за иконическите, а и даже за иконичните в семиотичен смисъл изображения. В никакъв случай тук не е без значение връзката на Рейнов с изобразителните и декоративно приложните изкуства и най-вече известното му гравитиране към символистичното и сецесионното. В драмата му тази връзка също е разпознаваема. Цитирам една ремарка, която според мен е просто очевидно е художника в него. Чертов в Преславския дворец, на западната стена изкъртена мозайка, едва ли чипово кръгла орнаментна рамка, която е затворила стенопис, по стените оръжия, кожи, еленски глави и рогове, отляво и отдясно проходища с стълпове словени чрез полукръгли арки, в дъното два високи стола, по чертога големи триножни столове, губери и зверски кожи, източно великолепие. Тази ремарка от трето действие личи наистина вниманието на художник спрямо сценографската страна на представлението, прецизното обмислене на езика на пространството, това, което семиотиците наричат проксематика, вкусът към смислово заредената орнаменталност. Така обсъждана творбата като че ли проблематизира основно визуалното и неговите възможности. Това е вярно, ако разглеждаме изобразителните средства, които все пак си остават само аспект и пренебрегнем това, че става въпрос за много по-сложна сплав. В поетиката на Рейнов се осъществява едно тъкмо сливане на визуално-изобразителното и символно-езиковото в едно свръхкултурно и исторически нелинейно измерение. Начинът, по който това става, можем да опитаме да разплетем, ако подхванем един също привидно незначителен елемент от творбата, а именно второстепенният персонаж Джелатина Мануто, за който също се спомена, който общо взето е един от инструментите в злите деяния на чернолизеца. Текстът го описа последния начин. Черен, гол до пояса, с червени широки шалвари, с златна гривна над левия лакът, с къс широк меч на бедрото, с пъстра челма, без брат. Това описание е явен стремежът към приказна екзотика, да кажем в духа на 1001 нощ или въобще от близкоисточен тип. Описанието несъмнено цели визуалност и за това е толкова подробно. Особеното обаче е, че в списъка на действащите лица Мануто е определен като копт, което отпраща към древните египтяни и което е по-важно към една от най-старите християнски деноминации от предислямската епоха. Ако до тук нещата изглеждат все пак допустими или случайно обръщайки се към името на героя, установяваме корен на образ от индуизма – Ману. Названието на превъплощенията на 14-те прародители на човечеството в различните епохи според пораните, всъщност нещо като индуистския Ной. Същевременно Мануто е джелатин, а пък чернолизеца също е определен като някогашен джелатин на цар Михаил. Същевременно царят не може да се отлъчи от чернолизеца, също както не може да се отлъчи от сянката си. Същевременно Владимир, за да плени обичаната от него самодива Светла, е пленил именно сянката и я поверил на Бога без име. Това е цитат. Бога без име цитат. И така нататък. Наистина поразително, многоизмерното и витиевато представяне на отвлечени идеи в текста на Рейнов, сякаш предвещаващо и икуменистките и New Age тенденции в културата от втората половина на 20 век, самата поетическа технология може приблизително да се опише като сътрудничество и същевременно противоречие на иконичното, визуално-описателното с конвенционалността на символа, за да се изрази идеята, че всъщност Бог не може да се изрази. На практика това, въпреки желанието ни да опростяваме светогледа на Рейнов,
е агностическо, а не гностическо внушение, зададено чрез различните измерения на семиозиса, изработено изглежда под въздействието на калиграфските и художествено-декораторски занимания на автора. Във всеки един случай, въпреки че драматическата творба на Рейно е забравена за театралното изкуство, тя представлява забележителен паметник на интелектуалните и творчески търсения на автора си. Благодаря ви за вниманието. Третият доклад от днешното заседание – Надежда Стоянова. Сега, какво можете да казвате? Няма. Надежда Стоянова от Софийския университет, Климент Охридски, Театрите на Париж, прочит на Николай Райнови разкази. Да, под заглавието последното ще бъде опит върху разкази на Николай Райнов. В редица палитристични произведения от началото на 20-те години на 20 век се използва художественият потенциал на театралното изкуство, като често в сюжетите им се интегрират мотиви или фрагменти от различни сценични постановки и или драматургични текстове. Така се разкриват някои от същностните особености на рефлексията върху себе си и света в междувоенната литература. Човекът е представен като марионетка, която открива възможност да сглоби разпадащата се представа за заобикалящото го единствено в полето на художествената условност. Оказва се обаче, че тези условни светове не са херметически затворени места, където субектът може безметежно да се наслаждава на своята власт, а пропусклива среда, в която се проектира оголената до болезненост нищета на битието. Театралният код предполага катартично преживяване, доколкото неустойчивата идентичност на междувоенния аз може да бъде интерпретирана през свободната игра с множество превъплъщения. Четена през религиозно-мистичните идеи за прераждането, към които Николай Райнов е пристрастен, този код може да бъде разчетен не само като смяна на маски в неизменното настояще на представлението, но и като възможност за осъзнаване на аза и на битието през тяхната времевост. Българската критика е отбелязвала, че Счупени стъкла, разкази и съвременния живот не е обичайна книга за Райнов, защото в нея, както и в Сиромах Лазар прости разкази, се забелязва отпластване от митологично-религиозните сюжети и фокусиране върху проблемите на настоящето. И въпреки това, персонажите не са еднозначно закрепени в тукашното и сегашното, защото се оказват податливи на внезапни проблясъци или странни трансформации, при което те през разноликостта на човешкия образ, през вариативността на житейските сюжети, през тлеността и разчленимостта на тялото, стават съзнателни за множествеността на аза и условността на конкретните му образи. Театралната постановка, буквална или метафорична, в три от разказите в книгата от 39-та Счупени стъкла, от 39-та разкази, едноименния разказ Счупени стъкла, Бар и Гиньол, има специфичен за модерната европейска литература мизансцен – Париж. Париж като хетероптопия, чиято другост прави представата за аза в настоящето флуидна и уклончива. Париж като театър на модерността. Опитът на българската литература с парижката тема е фрагментарен, но тъкмо за това е пълноценен. Още от публикуваните през 1905 година скици в Париж, Ана Карима, вече с няколко книги зад гърба си, започва с обяснението. Цитирам. С издаването на своите скици авторката не е имала претенцията да породи от читателя пълно представление за град Париж. Затова се изисква по-дълъг живот в този град, а и по-умела ръка. Край на цитата. Сякаш независимо от житейски и писателския опит, перото изглежда неумело спрямо мащабите на големия град. В изследването Париж, столицата на модерността, британски антрополог и географ Дейвид Харви настоява на това, че опитите върху урбанистичната култура, които отчитат разнообразието от перспективи към живота на града, са по необходимост фрагментарни. А емблематичният пример е незавършеният проект на Валтер Бенемин «Пасажите». Една книга, в чиято основа стои намерението да бъде създадена историята на 19 век, не през честванията на значими фигури и събития, а през вглеждането в разнообразните лица на градското всекидневие. Това е проект, изграден от авторски коментари и цитати на предходници и съвременници, които взаимно се подкрепят, оспорват, иронизират, представяйки нееднородността на това определящо за модерната епоха в исторически и културен смисъл Парижко столетие. Формата на тази незавършена книга превръща фрагментарността в търсен и разпознаваем модус за текстовете, посветени на големите градски пространства, модус, зад който позира
непосилният за единичното съзнание опит за създаване на цялостен образ на града. Езикът на една книга, на един автор, на едно столетие не може да пресъздаде модерния Париж. Париж се изплъзва, защото значи винаги повече. Защото в неговото означаемо има едно излишество, определимо не толкова от миналото и от настоящото му състояние, колкото от имплицираното от тяхната историческа наситеност, непредвидимо разгръщане в бъдещето. В литературата на 20 век Париж не е, не е единствено топос, но е и темпорална категория, бележаща модернистичния опит с динамичната нестабилност на света и на себе си. За българските автори от първата половина на 20 век Париж е хетеротопия, една многопластова, изменчива среда, чиято функция, казано по Фуко, ще бъде да върне субекта към себе си, да моделира наново отношението към него. За балетристиката на Николай Райнов Париж е счупено огледало, през парчетата на което аз завижда не света, а себе си, не само през перспективата на идното, а като положен в и предхождаш през различни времеви плоскости, поради което той не се разпознава като единичен, познат, отгледим, а като множествен, непонятен, фрагментарен, разпръснат. Париж е автентична среда, която може да се проследи как азът се откъсва, разделя, разцепва от самия себе си, вижда себе си като непознат протагонист или антагонист в алтернативни сюжети, протичащи едновременно наяве, на сън, ретроспективно или проспективно разместени един спрямо друг и нарушаващи както текстовата, така и хронологическата линейност. Струва ми се, че засилената фрагментарност в произведението от счупени стъкла, за разлика, например, от тези в Сиромах Лазар, проистича не толкова и не само от желанието за скриване на част от сюжета, за активизиране на читателската роля, а най-вече от стремежа да представи света като многоизмерен, от проблематичното артикулиране на хронологично нееединното разгръщане на различни художествени условности, в които се полагат и различните проявления на аза. В разказите на Николай Райнов Париж е освободен от добре познатата за българската литература опозиция на своето и чуждото, защото търси не националната, а универсалната история на човешката душа, която обаче не може да бъде разпозната без контекста на материалните си превъплъщения. Духът на Гран Гиньон. Голяма част от текстовете, публикувани в сборника «Счупени стъкла», героите са субекти или обекти на физическо насилие, актовете на което правят видима крехкостта на човешката телесност и предизвикват ужас и страх. Интерпретацията на този проблем, подкрепена и от тематизацията на театрални постановки в произведенията, предполага да бъде осмислена през класическата теория на Аристотел, според която съжалението и страха се явяват възможност за освобождаване към тези и други подобни емоции, както всъщност и през цялата традиция след Аристотел. За средата на 20-те години на 20 век, когато Николай Райнов посещава Париж, тази художествена употреба на ужаса и страха се оказва особено актуална предвид международната популярност на френския театър Гран Гиньол. Но защо не и малко по-късно появилата се теория на Антонен Арто за театъра на жестокостта. Гиньол е названието на кукления театър в едноименната творба «Счупени стъкла». Произведението се появява за първи път в Златорог през 27-ма година, годината на завръщането на Райнов от Франция. Наименуванието на текста, както и интерпретацията на мотива, подсказва, че автора съвсем не е бил незаинтересуван към представленията на известния парижки театър. Във Франция кукленият театър е наречен Гиньол по името на популярния герой, появил се в Лион в края на 18-ти и началото на 19-ти век. Хитроумен, но беден младеж, който се бори за справедливост, макар и в последствие да става пълпостлив. През 1897 година това име е заимствано от Оскар Метание, който основава Гран Гиньол, театър за възрастни, страшните пиеси на който са повлияни от фотографическата конкретност и интереса към пола на натурализма, от уклона към болното и анормалното на декадентството, години по-късно от драматичността и екстесивността на експресионизма. В тях човек се представя като голяма кукла, а животът като жестока игра за нейното похищение, физическо и психическо. Този сюжетен модел може да се разпознае и в разказа Гиньол на Райнов. Това не е текст,
съединен или линейно построен сюжет, тъй като встъпването на героите в Париж се оказва втъване в едно флуидно и неконтролируемо пространство, което на първо време прави видими променените им роли. Цитирам. Но никой не знаеше историята на дългите страдания, които бяха променили за смяната маска на старица. Всъщност не само той се бе променил. Бабата бе съвсем изсъхнала толкова години от глад, мъка, чергарство. Момичето бе станало мума. В Париж пред него се вдигна булото и той разбра, че не е дете. Па и гениолът не беше същия. Куклите сменени, механизмът усъвършенстван, драмите други. Гениолът стана жесток. Той вече убиваше. Линейността на текста бива нарушена на първо място от включените сюжети за престъпленията на Гиньол и приказния сюжет за феята Фанфрелюш. Самите герои на разказа обаче, зрителите и кукловодите, се оказва, че наблюдават различни истории, доколкото прочитът им е различен. За старца удовлетворението на малките зрители произхожда от високо моралния извод, а за самите зрители от фантастичния характер на финала. На свой ред, Зимата на Париж полага персонажите в други измерения на реалността, където те са семпли марионетки в нечи и други ръце. Последователно изведените фрагменти от текста не само представят части от броденето на старица и момичето и студения град, но най-вече успоредно случващи се събития в живота на двамата, в подобни, но не идентични градове. Те са подкрепена от наличието на фантазмени образи в града на старица и липсата на такива в онзи, който обитава момичето. Онова, което осмисля различните пребивавания на персонажите в света, е свещеният трепет при осъзнаването на възможността тялото, било то на кукла или на човек, да бъде обдарено с душа, над която убиецът и кукловод Гиньол не би имал власт. Цитирам. Сетне се надведен от мъртвата, целуна и ръката и рече тихо. С Богом, миличка, ти дълго работи, време е да починеш. И момичето усети в думите и движенията на старица он е свещен трепет, що бе доловило вече веднъж, когато ръцете нагласяваха тържествено мъртвите кукли. Край на цитата. Много от другите герои на Николай Райнов обаче остават лишени от свещения трепет, доколкото човешките тела, за разлика от куклите, се оказват негодни за повторна употреба, за измислене на напълно нов сюжет, за присвояване на различен характер. Тази еднократност на човешкото тяло натрапва във висока степен неговата физическа тленост и неговия необратим разпад. Страхът обладава човека не толкова при срещата с физическата болка или смъртта, а при срещата с обездушения човешки труп, с разчлененото човешко тяло, с счупената или скъсана кукла. Защо обаче човекът от разказите на Райнов, бар хан с чупени стъкла, проявява желанието да наранява и или разкъсва друго човешко същество? Един от възможните отговори може да го даде Бодлер с неговото есе «Философия на играчката» от 1853, според което играчката в ръцете на детето е актьор в голямата драма на живота. В началото детето започва да комуникира с играчката, защото има усещането, че тя е жива. Впоследствие обаче то разпознава нейната инертност, изпада в гняв и в желанието си да открие душата на играчката, то започва да я хвърля, къса и разкъсва. Така драмата на живота се осъществява като трагедия. Тук можем да попитаме дали стремежът на персонажите на Райнов да насилват човека до тях не е регресивен метафизически опит да открият душата, да изпитат свещения трепет, да се докоснат до другия, който е изпаднал в инерцията на отчуждението. Интересна и доста различна интерпретация обаче предлага разказът «Счупени стъкла», публикуван за първи път през 29-та година. В началото живият човек, уверен в извършеното убийство, съзерцава мъртвеца, сякаш иска да открие знаците на душата. Цитирам. След като го повали, той се бе обърнал да го изгледа. Лежеше по гърба си. Ръцете му разперени като немощни крила. Пръстите сгърчени, сякаш не пускат невидимото, което са стиснали. Очите на мъртвия гледаха нагоре, захласнати в нещо любопитно. През едрата листовина се беше промъкнал тънък лъч, за да позлати кървавите уста. В едното око пламтеше бляскаво отражение като изумруд. Зелено и дълбоко, ще речеш, бистър кладенец. Този разказ обаче извежда тезата, че душата е празен знак, електрически ток, който задвижва тялото, но не помества в себе си духа. Не тялото, а самата душа се оказва податлива на обладаване, а през нея и образите на тялото.
Индусът, режисьор на театъра на живота, разказва на предполагаемия убиец за странни, древни, бездушни същества, които обладават душите, които скрепват повторно мъртвите тела, за да повторят техните истории. Цитирам. Те са вампири. За да живеят, трябва им друга душевност, чужда кръв, чужда нервна система. Аз съм виждал в Тибет чудни препарати. Глава от един човек, труп от друг, ръце от трети и така нататък. Край на цитата. Така не само обездушеното мъртво тяло, но възможността то да бъде наново скрепено в живот провокира ужаса. Провокира го още тревогата, че собственото тяло е конгломерат от чужди мъртви тела, които отказват да бъдат контролирани. Погледна ръцете си и тях не позна. Дълги като на маймуна и някак странно извити, сякаш без кости, ръце, без жили, не са негови. Опита се да ги раздвижи. Чужди ръце падат и увисват. Да не забравяме, че през 20-те и 30-те години пресата нееднократно съобщава за научни експерименти, в които се снаждат и моделират тела на животни и хора. Някои от тези сюжети всъщност са включени в някои от тези данни всъщност са включени и в сюжетите на театъра Гран Гиньол. Не в провинцията, където бяга героя, а само в Париж, той разпознава театралността на съществата, обладали и играещи изхабените роли на мъртъвците. Разказът е единство от фрагменти, представящи различни отминали и актуални моменти от живота на героя, които не могат да се сведат до логически последователни повествования, но най-вече до единно съзнание. Тъкмо тази форма оставя отворен въпроса доколко азът, духът, е притежател на собствените си душа и тяло, а оттам и на собствената си съдба. Само в идиличната картина на детството той се оказва освободен от прилипчивите същества, които искат да поемат контрола върху онова, което той е получил във физическия свят, а разнообразните лица на Париж да бъдат осмислени като възможност за бъдеще, а не като отнето такова. Градът бе друг, съвсем друг. Великолепна сграда от пъсто и счупени стъкла. В большинството от българските литературни текстове, посветени на Париж, Париж се представя като средоточие на модерността, доколкото тя се проявява и легитимира през идеята за непредвидимостта към идното. В разказите на Николай Райнов тази непредвидимост се реализира през мистическия опит с пролуките и несводимостта на множеството времеви и пространствени измерения, които модерното градско пространство предполага и за представянето на които интегрирането на елементи и мотиви от театралната постановка се оказва удобен и според мен успешен художествен похват. Благодаря за внимание. Доктор Надежда Стоянова. Колеги, часът е 2 без 15, а на нас от 2 часа ни предстои последното заседание за конференцията за Николай Райнов. Затова е наложителна една почивка, обедна, но преди това, разбира се, ще ви дам думата за поредната дискусия да направим, като ви моля все пак да имате предвид, че е редно да уважим и колегите, които ще дойдат до 2 часа. Заповядайте, ако има желаещи за дискусия. Може да остане за световното заседание. Може би сега, в световното заседание ще чуем и колегата Васил Василев накрая, тъй като той не успя да се включи вчера в заседанието. Така че след чутите докладите, които ще чуем, ще дадем думата и на него. И освен това ще чуем по един кратък синтез на докладите на Надежда Цочева и Калина Лукова, които не успяха да присъстват, но изпратиха свои резюмета. Само те можеш началото да не се съдържим, ако не е проблем. Така че ако няма желание за... Може би трябва да се даде малко по-голяма, по-голяма не сте, сега сте минути, няма да се разиш. Да, трудно е, ще натежи, да. Нека да бъде и как предлагате, 2:30. 2:30 може би е по-нормално. Половин час колегите ще ни разберат, но повече не, може би те имат ангажименти. И е редно да опитваме да се движим според програмата. Добре, благодаря ви за... Така че, може за... Да, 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 да
Не е по-дисциализъм, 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 не е по